Каква е връзката между щитовидната жлеза и червата? Питали ли сте се някога как част от ендокринната система може да бъде свързана с част от храносмилателната система? Двете системи не са ли различни? Останете с мен до края на видеото, защото днес ще разгледам тази тема по-обстойно. Здравейте, приятели! Казвам се Пламена Димитрова и помагам на хора с чувствителност към глутен или с автоимунни заболявания да преминат на безглутенова диета и да се адаптират бързо и лесно към новия си начин на хранене и живот. Днес ще говорим за тиреоидита на Хашимото и пропускливите черва. Има ли връзка между тях и в какво се изразява тя? Щитовидната жлеза е малка жлеза с форма на беберуда в основата на шията. Тя произвежда хормони, които регулират използването на енергия от тялото, наред с много други основни функции, които тялото изпълнява. Като част от ендокринната система, щитовидната жлеза произвежда и съхранява хормони, които помагат за регулиране на метаболизма, включително кръвно налягане, температура и сърдечен ритъм. Когато производството на хормони на щитовидната жлеза спадне, процесите в тялото се забавят и се променят. Тази забавена активност се нарича хипотиреоидизъм и може значително да засегне целия организъм. Нелекуваното заболяване на щитовидната жлеза излага пациентите на риск от други заболявания, като сърдечно-съдови болести, остеопороза и безплодие. Тиреоидитът на Хашимото е автоимунно заболяване, при което щитовидната жлеза е хронично възпалена и кара тялото да атакува собствените си здрави клетки на щитовидната жлеза. Симптомите на тиреоидит на Хашимото включват умора, мозъчна мъгла, суха кожа и коса, нередовно движение на червата, необяснимо надаване на тегло. От друга страна, червата или по-скоро стомашно-чревният тракт е обширна система от вътрешни органи. Тя е отговорна за превръщането на храната, която ядем, в хранителни вещества. Отговорна е за предоставянето на тези хранителни вещества на тялото, за да ги използва за енергия и за изхвърлянето на всички останали отпадъци. Устата, фарингса, хранопровода, стомахът, тънкото черво и дебелото черво са част от тази система. Човешкото тяло работи синергично, т.е. всичко е свързано. И така, докато стомашно-чревният тракт отговаря за смилането на храната и превръщането й в енергия, щитовидната жлеза е отговорна за управлението на скоростта, с която тялото използва тази енергия. Най-важната връзка между малката щитовидна жлеза и голямата храносмилателна система е сложната имунна система. Изследванията показват, че 70% от нашата имунна система се намира в червата ни, така че е от съществено значение да ги поддържаме здрави. Ако имаме автоимунно заболяване, е важно не само да се подсили имунната система с диета, богата на плодове и зеленчуци, редовно движение и подходяща хигиена на съня, но също така да се обърне внимание на чревната пропускливост. Терминът пропускливи черва е известен също като повишена чревна пропускливост. Нашите черва имат обширна лигавица, която контролира това, което се абсорбира в кръвта като хранителни вещества и енергия. Нездравата лигавица на червата може да има пукнатини или дупки, което позволява на токсините, бактериите и други алергени да проникнат в кръвта. Много експерти смятат, че пропускливите черва могат да бъдат един от факторите, които предразполагат човек към автоимунно състояние. Тогава теорията, базирана на предварителни изследвания, е, че ако можем да намалим чревната пропускливост, можем да предотвратим автоимунно заболяване и да подобрим цялостното здраве. Симптомите на пропускливи черва могат да включват подуване на корема, съществуващи храносмилателни проблеми, намалена функция на щитовидната жлеза, кожни обриви като екзема, псориазис, розацея, акне и други, хронична болка, автоимунитет, включително тиреоидит на Хашимото, подпухналост, хронична умора, мозъчна мъгла, депресия и безпокойство, тревожност, слаба памет, астма, хранителни алергии и чувствителност, сезонни алергии, гъбични инфекции, мигрена, артрит, предменструален синдром и хормонални проблеми. Изследванията показват, че пропускливите черва са предупредителен знак за автоимунно заболяване. Следователно, ако хората успеят да намалят риска от чревна пропускливост, те биха могли да предотвратят автоимунно заболяване и драстично да подобрят цялостното си здраве.
Някои фактори, допринасящи за пропускливостта на червата, могат да бъдат нездравословната диета, включваща прекомерно количество захар и по-специално фруктоза, може да бъде вредна за чревната лигавица. Прекомерното количество алкохол може да доведе до повишена чревна пропускливост. Доказано е, че диета с липса на хранителни вещества, като витамин А, витамин Д и цинк, увеличава шансовете за чревна пропускливост. По същия начин, липсата на тези хранителни вещества може значително да повлияе на функцията на щитовидната жлеза. Хроничният стрес е фактор, допринасящ за стомашно-чревни разстройства, включително пропускливи черва. Лошото здраве на червата води до дисбаланс на бактериите, които се намират в червата. Когато балансът между добрите и лошите бактерии е нарушен, това може да повлияе на бариерната функция на червата. Съществуват няколко начина за поддържане и подобряване на здравето на червата, а именно ограничаване приема на рафинирана и преработена храна. Вредните бактерии процъфтяват от прекомерната захар, а преработените храни причиняват възпаление. Това възпаление на свой ред може да доведе до повече симптоми, свързани с щитовидната жлеза и автоимунни обострения. Друг начин за поддържане и подобряване на здравето е увеличаване пробиотиците в тялото. Пробиотиците са добри бактерии, които могат да подобрят здравето на червата. Приемането на пробиотични добавки и консумацията на повече ферментирали храни може да помогне за възстановяване здравето на стомашно-чревния тракт. Ферментирали храни като кимчи, кефир, кисело зеле и комбуча са пълни с пробиотици, за да подпомогнат здравето на червата. Трето. Консумация на храни с високо съдържание на фибри. Храните с високо съдържание на фибри, като плодове и зеленчуци, помагат за храненето на добрите бактерии в червата. Някога лекарите не са признавали, а много от тях все още не признават, че пропускливите черва са рисков фактор за отключване на автоимунно заболяване. Но науката сега го потвърждава и го свързва с много хронични заболявания, възпалителни заболявания на червата, чувствителност към глутен, целиакия, болест на Крон, диабет тип 1, депресия и понижена функция на щитовидната жлеза. В следващите минути ще разгледам няколко начина, по които червата и щитовидната жлеза са свързани. На първо място те са свързани чрез имунната система. В червата се намира 70% от нашата имунна система под формата на лимфоидна тъкан, свързана с червата. Имунните клетки, като Т и Б лимфоцитите, се разгръщат, за да ни защитават срещу потенциални заплахи, а в случая с Хашимото, имунните клетки атакуват себе си. На второ място, превръщането на хормоните в полезни се случва в червата. Част от Т4 всъщност се превръща в активния Т3 именно в червата с помощта на ензима чревна сулфатаза, който идва от нашите полезни микроби. Ако червата ни са в състояние обикновено наричано дисбиоза, това може да намали превръщането на неактивния Т4 в активния Т3. На трето място – хранителни вещества. Състоянието на нашите черва и микробите в тях също могат да повлияят на усвояването на микронутриенти като йод, желязо и мед, които са ни необходими за здравето на щитовидната жлеза. Нашите микроби имат способността да увеличат бионаличността на желязото в червата, като произвеждат късоверижни масни киселини. Нашите чревни микроби също регулират колко йод използваме и как той се разгражда и циркулира в тялото. Йодът е от съществено значение за здравето на щитовидната жлеза. Възпалителното заболяване на червата също може да наруши абсорбцията на йод. На четвърто място е стресът. Когато сме стресирани, ние произвеждаме повече кортизол, известен още като хормон на стреса, което също може да намали количеството Т3, активния хормон на щитовидната жлеза. Възпалението в червата, независимо дали поради дисбиоза, имунен отговор или стомашно-чревно заболяване, ще повиши циркулиращия кортизол, което, ако е продължително, може да има отрицателен ефект върху нашия Т3. На пето място – запек. Понижената функция на щитовидната жлеза може да доведе до запек. Той идва със свои собствени проблеми, по-специално ефектът върху циркулиращите нива на естроген, което може да повлияе на плодовитостта и симптомите на менопаузата. На шесто място – жлъчен мехур. Жлъчният мехур съхранява жлъчката, а тя от своя страна регулира метаболизма чрез промени в хормоните на щитовидната жлеза и ни помага да смиламе и усвояваме мазнините.
Изследванията показват, че при хората с хипотиреоидизъм нивата на жлъчните киселини са намалени. Недостатъчното количество жлъчка може да повлияе на това колко добре усвояваме и абсорбираме хранителните вещества и колко добре тялото ни се справя с хормоните и токсините, от които трябва да се отърве. Вече споменахме, че синдромът на пропускливи черва, известен също като чревна пропускливост, се отнася до състояние, при което лигавицата на чревната стена става по-пропусклива от нормалното. Тази повишена пропускливост позволява на несмлени хранителни частици, токсини и бактерии да изтекат в кръвния поток, предизвиквайки имунен отговор и възпаление в тялото. Въпреки че прякото въздействие на пропускливите черва върху здравето на щитовидната жлеза все още е област на текущи изследвания, няколко механизма предполагат потенциална връзка. Ето някои начини, по които пропускливите черва могат да повлияят на здравето на щитовидната жлеза. Първо, имунна дисрегулация. Пропускливите черва могат да доведат до свръхактивен имунен отговор и хронично възпаление. Тази имунна дисрегулация може да предизвика автоимунни реакции, включително автоимунни заболявания на щитовидната жлеза, като тиреоидит на Хашимото и болест на Грейвс. При тези състояния имунната система погрешно атакува щитовидната жлеза, което води до дисфункция на щитовидната жлеза. Второ, молекулярна мимикрия. Протеините, освободени от несмлени хранителни частици, които изтичат през компрометираната чревна бариера, могат да наподобяват протеини, открити в щитовидната жлеза. Това сходство може да обърка имунната система, което води до кръстосана реактивност и развитие на автоимунни реакции срещу тъканта на щитовидната жлеза. Това може да доведе до тиреоидит на Хашимото. Трето, нарушено усвояване на хранителни вещества. Пропускливите черва могат да попречат на усвояването на основните хранителни вещества, включително тези необходими за оптималната функция на щитовидната жлеза. Например, хранителни вещества като селен, йод и цинк са жизненно важни за производството и преобразуването на хормони на щитовидната жлеза. Нарушената абсорбция на тези хранителни вещества, дължаща се на пропускливи черва, може потенциално да повлияе на синтеза на хормони на щитовидната жлеза и на цялостното й здраве. Четвърто, нарушение на чревната микробиота. Пропускливите черва могат да нарушат баланса на чревните бактерии, което води до дисбиоза. Тази дисбиоза в чревната микробиота може да повлияе на здравето на щитовидната жлеза, тъй като чревните бактерии играят роля в регулирането на имунните реакции, усвояването на хранителни вещества и дори метаболизма на хормоните на щитовидната жлеза. Нарушената чревна микробиота може да допринесе за възпаление и може косвено да повлияе на функцията на щитовидната жлеза. Поддържането на здрави черва и поддържането на функцията на щитовидната жлеза вървят ръка за ръка. Ето някои стратегии за насърчаване на двата аспекта на нашето благосъстояние. Първо, подхранвайте червата си. Спазвайте диета богата на цели, непреработени храни, включително много плодове, зеленчуци, фибри и ферментирали храни. Те осигуряват основни хранителни вещества и дават на нашите добри чревни бактерии това, от което се нуждаят, за да процъфтяват и да останат в баланс. Второ, управлявайте стреса. Стресът е убиец на червата, особено хроничния стрес. Той ни държи в постоянен режим на борба или бягство. Тук може да помогне практикуването на техники за намаляване на стреса, като медитация, например, също упражнения за дълбоко дишане и други дейности. Трето, пробиотици и пребиотици. Храната ни трябва да е богата на пробиотици като кисело мляко, кефир и кисело зеле и богата на пребиотични храни като лук, чесън и банани, например, за да поддържаме полезните бактерии в червата. Пробиотичните добавки също могат да бъдат от полза, но е добре да ги приемаме след консултация с здравен специалист за персонализирани препоръки. Четвърто, избягвайте чревни нарушения. Преработените храни, рафинираните захари, изкуствените подсладители и алкохолът нарушават микробиома на червата и допринасят за възпалението. Силно препоръчвам пробно премахване на глутена като първа стъпка. И да, дори да изключите глутена от храненето си, все още ще имате избор от доста храни, които да хапвате. Присъединете се към нашата фейсбук група, където ще намерите много рецепти за безглутенови печива и десерти, а също и много полезни и практични съвети за приспособяване към безглутенов начин на живот. Пето, балансиране на щитовидните хормони.
Ако подозирате дисбаланс на щитовидната жлеза, вземете пълен панел изследвания за щитовидна жлеза, за да оцените ситуацията. Правилното лечение може да поддържа здравето както на щитовидната жлеза, така и на червата. 6. Разрешете чревните проблеми. Ако имате стомашно-чревни симптоми, като раздразнено черво, запек, оригване, подуване на корема или гастроезофагиална рефлуксна болест, на всяка цена трябва да се обърнете към лекар за разрешаване на тези проблеми. Консултирайте се с гастроентеролог, за да ви помогне да се справите с синдрома на пропускливите черва, бактериалния свръхрастеж на тънките черва или синдрома на раздразнените черва. 7. Редовна физическа активност. Редовните упражнения поддържат здрави черва и могат да помогнат за подобряване на функцията на щитовидната жлеза. Опитайте комбинация от кардио упражнения, силови тренировки и упражнения за гъвкавост. Важно е да отбележим, че въпреки че пропускливите черва могат да допринесат за проблеми с щитовидната жлеза, те не са единствената причина. Множество фактори, включително генетиката, фактори на околната среда и други фактори, свързани с начина на живот, могат да повлияят на здравето на щитовидната жлеза. Управлението на пропускливите черва включва справяне с основните причини за чревна пропускливост и поддържане на здравето на червата. Имаше интересна статия, публикувана през 2004 година, която разглеждаше чревните бариери на пациенти с болестта на Хашимото. Докладът е озаглавен „Ултраструктурни промени в ентероцитите при пациенти с тиреоидит на Хашимото“. Авторите направили биопсия на тънките черва на пациенти с болестта на Хашимото и сравнили микровилите с здрави контроли. Резултатите показали, че пациентите с болестта на Хашимото действително са имали структурни промени в своите микровили. Микровилите са подобни на пръсти структури, които покриват чревната бариера. Здравите микровили са необходими за правилното усвояване на хранителните вещества, както и за предотвратяване на навлизането на нежелани частици в кръвния поток. Тези пациенти с болестта на Хашимото са имали необичайно изглеждащи микровили под микроскоп в сравнение с нормално изглеждащите микровили на здравите контроли. Авторите също са извършили тест за лактулоза манитол, който се използва за оценка на чревната пропускливост. Резултатите показали, че пациентите с болестта на Хашимото са имали анормални резултати от теста за лактулоза манитол, показващи анормална чревна пропускливост. Повишената чревна пропускливост е ключов компонент, що се отнася до автоимунните заболявания. Тесните връзки в червата са ключови регулатори не само на усвояването на хранителните вещества, но и на имунната система. Повишените нива на зонолин са свързани с стареенето и затлъстяването. Авторите заключават, че по-високите нива на зонолин при деца и юноши с тиреоидит на Хашимото предполагат повишена чревна пропускливост при тези пациенти. За да обобщим всичко казано до тук, въз основа на изследванията, които имаме днес, няма съмнение, че пропускливите черва са свързани с повечето, ако не с всички автоимунни заболявания. Ако имате болестта на Хашимото, важно е червата ви да бъдат щателно оценени, за да можете да определите какво може да наруши чревната ви бариера. Много неща могат да направят това, включително стрес, лекарства, хранителна чувствителност, глутен, захар, лош сън, зъбни инфекции, чревна дисбиоза, паразити, вируси, бактериален свръхрастеж, ниски нива на стомашна киселина, лоша диета, травма и други. И най-накрая да обърнем внимание на големия въпрос. Как да излекуваме храносмилателните си проблеми, за да имаме здрава щитовидна жлеза? В крайна сметка никой не иска частици несмляна храна да циркулира в кръвта му. Възниква въпросът как тогава да предотвратим тази чревна пропускливост. Етапите на възстановяване са 4. Премахнете тригерите и потенциалните патогени. Възстановете оптималното храносмилане. Населете отново червата с здрави бактерии с помощта на пробиотични добавки. Ремонт с правилно хранене и добавки. Неразрешените проблеми с храносмилането могат да ви попречат да се почувствате като най-добрата версия на себе си и често да влошат симптомите на хипотиреоидизъм. Проблемите с храносмилането също са лесни за пренебрегване, но трябва да бъдат поставени на преден план, ако искаме да имаме здрава щитовидна жлеза. Ако планувате да преминете на безглутенова диета, но не знаете как и откъде да започнете, заповядайте в нашата Facebook група, където може да задавате своите въпроси и да черпите информация от хора с много опит и знания. Ще имате достъп до много безглутенови рецепти и ще получите подкрепа от всички хора в групата. Това беше от мен за днес, приятели.
Ако темата за пропускливите черва ви вълнува, изгледайте и другите видеа, които съм публикувала на тази тема. Ще оставя линк в описание под видеото. Абонирайте се за канала ми и кликнете върху камбанката, за да получавате известия, когато публикувам ново видео. И споделете днешната информация с хора, на които смятате, че ще бъде полезна. До скоро, приятели!